The sun goes down, the stars come out, and all that counts. Камерата, дома. Камерата. Все. Держи. Держи, да? Яка? Да. Снимам, айде. Еди бе, гледай натъга. Ей, почни, Диля. Снимай му. Абе, знаеш колко супи фракаш? Ай, снимай ми гледа. Абе, видя колко ги профили фракса от тук. Снимай още една, сега брат, пъжи. Да, ми са мускули на тия. Аз съм низок. Няма сила да се вдигна. Брат, низок съм. Не си низок, бе, брат. Отби се сова и сова, и вака го отма фадис. Хайде, идеме. Ей, мате, хайде. Може. Шампион. Ой. Ще чекам битът. Брато. Чекай. Тук е на снима, да? Вау! Айде, прави, ако направиш тия колко да ще я Адреналин. Хайде. Защо толкова? Защо толкова, брат? 3. Чекай. Айде, 3, 4. Мария, я чуваш тази слика? Абе, сите ги имам на една картица, само... Ой, брат. От 3, 2, 1, тръгай.
Абе, видя го ги префрли Францска тук. А я не можу помогти. Снимай шета, сега брат, кој ще. Абе, света вепеле, брат. Давай. Абе, доја се стикаме на дзино. Ајде бе! Чекай. Може? Ајде бе! Замени се мускули на тие. Да се низа. Няма сила да се дигна. Oh my fucking god, тука знаеш кој бил бил? Ей! Ей, добро си бе? Мисъл... Леле. Чекай бе. Ти се снимал? Андре, прави войната. Ајде, снимам. Па ајде стани на тебе, те чекам. Ајде, може? Ајде, па ти...